Здравейте, приятели от VBOX 7, аз съм Napster. В YouTube Garlic Fan и ето още един клип на Minecraft. Това е летище. За сега още не съм направил самолети, но в следващия клип ще направя и един самолет. Надявам се. Ще погледна как се прави и ще опитам да направя подобен. Да, така, нека ви покажа само, че първо така и така, да, да не лагва. Добре. Оп, така, опа, това ми трябва. И сега да започнем от самото начало. Така, това е паркингът. И както виждате, това е вратата за вход. Има ограда. Тук. Това линиите на самото летище. Това е паркинга. Така и от двете страни има ето такова. И след като слезеш в колата си, понеже пътят значи от тук е за да се влезе с кола по принцип този вход. Но за да влезеш ето в тази сграда за билетите, има само един начин и едно е мястото да влезнеш. А то е ето тук, както има и от другата страна. Не съм го правил вътре с такова с дърция, но иначе. Ето така с такова за малко светлина. Торчове и от тук. Завой, завикаляме и така, чак до другия край. Ето тук, така ето това е всъщност от другата страна, от тук е много по-близо, понеже самата сграда е точно тук. И така, ето го, от тук влизаме в сградата. Това е рецепцията. Тук си купувате билети за самолет, за самолета. Това са някакви папки, документи. Така, това е Minecraft. Но няма значение. Важното е, че са компютри. И всеки... Тук можете да си купите билет за самолета, който искате. Така, това е за светлина направено. Тук нощта ми изглежда много яко. Сега ще ви покажа направо. Понеже трябва, искам да покажа самото летище, как изглежда нощта. Заради тия торчове явно не се вижда, така че няма значение. Няма го включвам. Така, това тук, нали, всеки на летището от тази сграда излезеш и е тук е самолета. И тук всъщност вратата и влизаш. Да, това е. Още нещо на самото такова. На самото летище, това е кулата. Как сказах, не се срещам точно сега как е думата. Тия коли, дето напъсват самия самолет на къде да лети. Ето пак документи. Това трябва да са радарите. Това не знам защо е тук, не трябва да е тук. И така. Сега ще ви покажа какво е това горе. Много ми харесва как... Направо мен е супер много ми кеф как се е получило. Надявам се и на вас да ви хареса. Това е самата кола всъщност. Така. Това, по принцип те са червени антените, те антени, но понеже аз нямам червени огради, и гледай, затова са така. И ето как това всъщност е те за тази чиния, която хваща сигнала на самолетите. Добре, тук пясък, по принцип, на летището има много повече пясък от страни, но понеже... Всъщност, ето тук
само това лете ще се използва съм. Сметна го поне 70 или 80 и нещо няколко блока на 160 и няколко блока. И се оказа, че съм ползвал около 13 000 купчета. А това ми отне 4 часа за да издълбая и да покрия целият този терен. Виждате, че добре е. Това тия 4 часа толкова ми беше писнало да го правя, че изобщо изгасих. След като завърших, изгасих Майнкрафт и направо си легнах от колко ми беше тъпо вече. А това беше около 11 вечерта. На следващия ден, т.е. днеска, понеже аз вчера го правих това. Ако стрия, мисля, че от оня ден вечерта. И заради училището обаче не съм го довършил. Ето, това са... Това не знам, това по принцип... Понеже играех преди GTA San Andreas и съм я превъртал силно... Всъщност съм я превъртал точно 4 пъти. И точно така изглежда и летището там. Не е точно така, но тези цифри, това 69 си е там така. Тези... Това като пешеходна пътека, което е си е така. Ето тази завойта е така, само че тук има една жълта линия в средата, две жълти линии, не знам защо. И ето тук има някакви платформи, две платформи, едната по-ниска, другата по-висока за издигане, не знам за какво са. Ето виждате, че свети, ако може да забелязвате малките лампички отстрани, това са торчове и мисля, че са направени точно заради това. Тук няма такова. Един момент. Не е това. Кое беше, бе? Не. И ето му отново. Това го направих. Така, тези лампички по принцип ги има на истинските летища. И мисля, че всъщност Texture Pack така е направен, че точно за това да се ползват. Така. Ами това е за сега. Дано ви е харесало. И очаквайте утре, надявам се, и самолетът. Та, това е. Чао сега. От мен Napster. И моля още веднъж. Ако имате клип, ако имате регистрация в YouTube и клиповете ми ви харесват, моля дайте по един subscribe или харесване там. Това много ще ми помогне, ще съм ви много благодарен. И това е вече абсолютно всичко от мен. Ето, само нека още веднъж да видиме. Ето, го и самото летище. Много ме кефи мене как се получи това следетище. Особено кулата, нейната суперяка антена. Та, това е и чао!